всички, аз съм Никсата, намираме се в София, в TopFit и с Ангел Карайгонов ще ви покажем тренировка за машини. Така че след малко започваме с истинската мъка, а той ще е обекта, който ще измъчва. Първото упражнение е удар с чук, двустранно по гума. Трябва да завърти хубаво през тясното. Старт, момче. Бенк, работиш. Добре. Ще мощно. Браво. Още малко. 6 секунди. Тръгваш да катериш долу-горе, докосваш стената и сядаш додолу. Работиш сега. Давай. Търсиш тавана. Добре. Внимателно. Досет, долу. Браво, давай втора серия. Давай, ще се справиш. Стоп. Пускай. Трето упражнение. Имаме бърпи с отметване на ръцете. Прескачаш. Започва с 2, 1, старт. Десет секунди още имаш. Четвърто упражнение. С ръцете горе имаш докосване до лоста. 20 секунди. Почваш. Сега. Давай. Браво. Дишай. 10 секунди. Давай, можеш. 4. Въде краката. Стоп. 5 упражнения. Стоп. Върху джамп. Слизаш долу. Стоп. Добре. Ще работиш перфектно, така че продължавай. Стоп! Добре. Работиме свинг с подувка. Имаш до нивото на очите и дълбоко между краката. 2, 1, старт! Добре. 10 секунди. Продължавай. Дай, момче. 2, 1, последно. Окей. И последно упражнение. Работим с лоста. Имаш връщане, избутване и додолу. Започваш. Сега. Давай. Главата напред. 8 секунди. 2, 1, стоп! Добре, първият от 10 рунда и не правете това у дома си.